Днешната спирала. Йордан Радичков. Един студен зимен ден пътувах с конска шейна през Лудогорието. Бяхме неколцина човека, натъпкани плътно един до друг в дъщения съндък. Едни седяха с лице към конете, други с гръб. Трети се бяха настанили ребром, всички бяхме измръзнали, умърлушени и уморени. Връщахме се от лов, умотани в шалове, с дигнати яки, с нахлупени капи или гугли, тъй че нито едно лице не се виждаше цяло. Изпод гуглите и шаловете димеше пара от дишането на хората. Пара димеше от ноздрите на конете. Когато човек пътува с шейна, изтива бързо, студът пропълзява по цялото му тяло, очите започват да сълзят, цялата природа наоколо започва да му се струва враждебно. Небето над нас бе сиво, вляво от шейната си вееше гора, от ясната ни страна се простираше равнина, леко наклонена, покрита със сняг. Пътят въкатушеше покрай самата гора, спускаше се в някоя дълчина, катереше се, на места шейната поднасяше, плазовете стържеха върху чакъл и камъни, конете започнаха да прахтят, конярът размаха към шика във въздуха и започваше да вика: «Ди, ди!» Бялата равнина леко се изтегляше и се завърташе край нас. Смълчаната гора се измъкваше на пръсти назад, най-близките до пътя дървета подтичваха бързо, по-далечните се движеха по-бавно и се създаваше илюзията, че гората бяга назад с хиляди крака, без дърветата да се застъпват едно друго. Край един от завоите внезапно изникна върху снега шипков храст, целият отрупан с ярки червени плодове. Той бе обърнат едновременно във всички посоки. Конярът рече: «Я гледай ти!» Завъртя към шика във въздуха и перна храста през лицето. Дивата шипка трепна. Трепнаха заедно с нея лъскавите червени плодове. Заиграха те като живи очи. Сякаш не измръзнал храст бе пернат, а живо същество бе ударено с къмшика през лицето. Плазовете на шейната продължаваха да поскърцват равномерно по партината. Равномерно звъняха и им пригласяха конските звънчета, шипковият храст бавно отстъпваше назад, като бе втренчил в нас стотиците с червени очи. Пътят се наклоняваше леко, конете започнаха да практят, обърнах се напред, видях ramена, гърбове, гугли и сините очи на едного от ловците. Той бе захапал отдавна изгаснала цигара. «Той ще е някой вампир», рече ми ловецът. «Кое?» попита сипкав глас от предницата на шейната. «Оня храст», рече човекът с изгасналата цигара и обърна глава назад пред рамото си, за да покаже шипковият храст. Видях по лицето му да се изписва недоумение. Погледнах назад, шипковия храст го нямаше. Белееше се само равнината, до нея стоеше изправената сива гора, отгоре се сивееше небето. Спуснахме се в падина. Падината скриваше шейната от вторачените очи на шипковият храст.